Големите ръки, човек. Гледай какво става. Бах ти ръката, човек. Гледай. Бас, това аз ли съм, бе? Гледай, човек. Бах ти ръката. Бас, гледай каква ръка, бе, човек. Гледай. Бас, какво животно съм. Това аз ли съм, бе? Бах ти ръката, човек. Гледай. Бах майката, въй. Баси майката, човек. Бах ти ръката, човек. Въй, майко, баси майката. Ей, мишки. Ще ви избия, мишки. Въй, човек, гледай каква ръка, бе. Бах ти майката, човек. Това моята ръка ли е? Бах ти, гледай какво животно съм. Баси, въй, това аз ли съм, ба? Деба, баси майката, човек. Гледай каква ръка, човек, гледай. Бах ти майката, човек. Какво животно съм, а? Бах ти ръката, човек. Баси прасета, човек. Той аз ли съм, бе? Гледай, човек. Бах ти животното съм, бе, човек. Бах ти то крак мой ли е, ала? Бах ти ръките, човек. Гледай какво става тук, човек. Тази ръка си ми наприл с тази гира, човек. Гледай какво става. Бах ти помпата, човек. Гледай каква ръка, човек. Баси животното съм. Баси майката, човек. Можеш така, а? Можеш? Гледаш, а? Не можеш да духа някак. Бах ти ръките, човек. Бах ти мишките. Баси майката, човек. Аз съм утей. Бах ти ръката, човек. Заеби. Въй.